Ето така започна първата ми сутрин с Мари. Добро утро, Жоро Игнатов. Кажете как се чувствате? Значи да разбирам, че тук ви е добре. Добре. Тук вече Мари се катери по мен, докато работя. Здравейте, добре ли си лежите тука? Шладур. Ето тук вече си спиме. Аз бях и продължавам да съм Цветелин. Това е канала Вежливия лоз представя. Абонирайте се за канала. Ако ви е харесало видеото, сложете му едно пръстче нагоре и до нови срещи!